Уважаеми дами и господа, бедността в България е убийство за наследство. Мен ли целехте? Така. Вие, военна държавна сигурност, знаете ли какво означава от 85-та година, как сте крали здравето на човек? Държавна агенция по пътна безопасност, като си нацели отдясно някои хора не трябва да ме целят виртуално, че това зад мен е вътрешно министерство, променям тактиката си, че вътрешно министерство нямат касателство върху Държавна агенция по пътна безопасност и необразованото общество от 1989 година, спрямо за жилище, бих казал на всички служители на МВР, купи си апартамент, игли си кредит, така както и за Министерство на отбраната, бе. Това, че не са научили бившите от казармите за също, то се отнася и за вас. За мен е отговорът да, като нямам спестени пари да купя жилище, ще гледа жилищен кредит, което е нормално. Така, не да ми дава къл наглия софиянец. С приятелите има добри спрямо по области, спрямо хванах във всички улових от 2008 година, то с който му е дошло време. Така, като са фанали на приказките, не може да манипулирате интернет и се съобразяват с американците. Да знаете. Отзад са руснаците. Някъде е Брюксел. Което било доста неудобно. Така. Относно цирка, спрямо аз как съм се го обяснил, това означава, че е най-ниското образователно съсловие. Тъй като си промених начина на обяснение, ще го обясня по друг начин. Тук е Министерството на транспорта и съобщения. Относно темата на Министерството на транспорта и съобщенията е следното. Къде е гаранцията на 3G мрежата в България на държавно ниво? Така. В частния сектор, Министерството на икономиката, аз ще отида до Министерството на икономиката, да попитам същия въпрос. Сградата питам. Така. Оттам нататък в интернет. Нивото на 3G мрежата на държавно ниво е по всякаква критика. Нивото на 4G мрежа на територията на България е по всякаква критика. Нивото на 5G мрежата е по всякаква критика. На 24 часа да е занулено на 0, че е вярно или не е вярно. Аз като съм пешеходец уловя разликите обаче. Така. Това не е престъп. Аз отричам. Но е друго. Некачествени ремонти и така както казал кмета, бавно ще бъде, така е. Не плаща за ремонти Столична община за некачествени ремонти, така е. От бюджета на Столична община данъкоплатци на софиянци, както останалите области, не се плаща за некачествени ремонти или уж ремонти. Както и съмнявам се самата държава да плаща за качествени и некачествени ремонти. За здравето на човека става дума. Здравето на човек. Това, че имало дупка някъде на улицата, дупка на булеварда, това не е здравето на човек. Пък и е нормално. Министерството на икономиката, на икономиката, там и администрацията, е следващия видеоматериал.